трудно. Аз се върнам по-скоро. Шафраш, колко ти ще си играе върху това? Защото колкото... Люй! Шляпа. Папа, Цикла съм. Плотне! Боно, Бодине. Боно. Не Боди. Браво на Боди. Боно. Мале, Милички още не мога да се играе ученици. То няма да му се опре. Бодине. Седни. Не. Боно, Не Боди. Седни. Бодине. Боно. Плотне. Не Боди. Да, и тежи. Не Боди. Да правим клип. Искам и аз клип, но това чак бяха вътре. Късно. Давал, тук! Тук, Давалчо, отърви се от трапезите. Браво на Давалчо. Ела, Давалчо. Ела, тук, Давалчо. Браво на Давалчо. Дай му. Браво. Да, не може ли? А това големия черния? Аз лъжа веднъж. И че 60 кила. Не, Бот. Не, Бот. Боно, седни. Седни, Боно. Браво на Боно. Ботне. Ботне. Боно. Седни. Седни, Боно. Боно, седни. Бом, седни, бе. Боно, седни. Браво на Боно.